Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и дойде ред да направим нещо ново, нещо, което до сега не сме правили в канала, а именно да направим едно пълно ревю на един парфюм. Ще открием тази рубрика с една от нашите последни покупки, а именно вече не е последния парфюм на Килиан, тъй като те, мисля, че вчера лансираха нов, но така или иначе иде реч за Smoking Hut. Парфюма, както казах, е лансиран тази година, може би преди месец беше официалната му премиера. И сега Антония ще разкаже как точно се здобихме с него. Историята е кратка и не е толкова интересна, но все пак бяхме тръгнали просто да го видим. Тъй като, ако трябва да съм честна, аз бях леко предубедена към този аромат, като видях съставките, нотките, тъй като си мислих, че ще прилича на много от парфюмите, които всъщност притежаваме. Убедих Дилян просто да направим една бърза разходка до Делириум, но се оказва, че изглежда ние не обичаме да се разхождаме на празно. И след 20 минути излезнахме с тази нова придобивка, за която всъщност грамме съжаляваме, тъй като парфюма наистина доста надвиши очакванията, които имахме. И нека започнем първо с презентацията на въпросния парфюм. Както може да видите, кутията е съвсем обичайна за тази линия на Килиан. Не е от, как им казваш ти? Ковчезите. Не е от ковчезите, като Dark Lord, мисля, че. Флакона също е характерния за марката, орнаментиран отстрани, доста стилен. Капачката е метална. Спрейера също не е от най-добрите, но нека кажем, че разнася приятна мъгла и реално нямаме забележки. Ще направим днешното ревю на Блотери, тъй като смятаме, че реално всяка кожа, знаете си, е със собствената химия, отделни съставки при едни излизат, при други не. Но накрая ще споделим и нашите впечатления от носенията, които имахме да направим през тази една седмица. Тук сме пръснали драйдауна и сега ще видим какво се случва в началото. Да започвам с освен. Започвай. Не знам дали сте любители на наргилето. Може би много от вас са, може би други не чак толкова. Аз имаш известен период, в който така доста пушех. И това, което ми е направило впечатление, че тютюн, двойна ябълка, има вкус на мастика. Абсолютно анасоново усещане, не знам какви са тия ябълки, ферментирали ли са, нямам идея. И същото нещо можем да усетим и тук. В самото начало парфюма е абсолютно олицетворение на тютюн за наргиле двойна ябълка. Имаме едно такова анасоново усещане. Една наша приятелка, тя се влюби в този парфюм, дама с огромен опит и авторитет в българското парфюмно общество, дори каза, че мирише на лакриц. Бомбони с лакриците, които са, което реално наистина създава едно подобно усещане. Има някаква пикантност. Парфюма наистина носи именно това. Тютюн за наргиле, представете си един кука, шиша или там както е модерно бар и вие влизате вътре. Този приятен ориенталски
мирис, който се носи във въздуха, това откриваме и в началото. Аз искам само да добавя, че въпросният на сон, който говори Диляна, аз не го усещам. При мен започва с ударна доза от ябълката, която е вътре, която беше всъщност много приятна изненада, тъй като в доста парфюми тя е листната, но не се усеща. Тук тя е осезаема. Ябълка с канела. За разлика от него, аз съм пушач, но не си падам хич по наргилетата, но разбирам това, за което той говори. Буквално, дори да не пушите наргиле, може да усетите подобен мирис отстрани, ако е в комбинация с ябълка, канела и нещо сладко. Другото, което на мен ми направи впечатление, е, че има известна сладост, която обаче не е от ванилията. Не знам, мед не е листнат, но аз лично усещам нещо, което е медено. Не знам, може пак да се дължи на канелата, но определено началото му е зелено от ябълката и същото време опушено. В драйдауна това анасоново, билково усещане се запазва, като това, което с което се различава според мен началото от неговото развитие, е отсъствието на някаква сладост, която в началото не знам, не мога да си обясня откъде идва. Парфюма става по-билков, не знам дали е най-правилната дума, но по-зелен и по-опушен. Под пушек нали, не визирам този пушек, който е приемано в интерлюд на Амуаш или в Билфорд Лондон. Там те имат два парфюма, които все едно сте запалили с карата. Не е такъв пушек, точно дим от наргиле. Сладникав, приятен, ароматен и така нататък. Като цяло, според мен, Антония също ще сподели своите впечатления, според мен парфюма не претърпява кой знае каква метаморфоза, но все пак има своите, търпи своето развитие. При мен зелената ябълка изчезва след около 10 минути, за сметка на това, както каза Диляна, пушека, който е доста осезаем. Както казах в началото, очаквахме наистина да има прилики с други подобни аромати, но не намерихме такъв. Единствената асоциация, която правя малко с табакор, не знам по какъв начин. Може би от тютюна, тъй като наистина не мисля, че тук има мед и реално парфюм е уникален. В смисъл уникален, буквалния смисъл на думата, различен от другите предложения на пазара, които включват подобни нотки. Относно трайността и шлейфа, също бяхме много приятно изненадани. Онзи ден мисля, че Дилян го носеше, след като се видяхме вечерта, аз веднага познах, че е с него, което показва, че издържава едно 8-9 часа на неговата кожа. Шлейфа първите 3-4 часа е доста осезаем и наистина приятно. Реално това, което можем да кажем за този парфюм, генерално, от тази седмица, която имахме да го носим, да видим как се представя, е, че това е една изключително приятна изненада от Килиан. Аз лично не съм голям техен фен, тъй като старите им неща ми харесваха много повече от новите. Знаете, Angel Share предизвика някаква революция, наистина е много добър парфюм. След това според мен е малко така, нали, да не бъда много пиперлив, ама появиха се някакви бузи на пазара. Но това наистина заслужава внимание, много нетипичен, много различен, изключително подходящ както и за младежи и младежки. Фенове на наргилетата. Така и за чичаци и лелки като нас. Смятам, че може да се носи и през деня. Ти не си лелка? Да, ти си как? Може да се носи и през деня, може да се носи и вечерно време. Не смятам, че е много подходящ за офиса, тъй като има излъчване и все пак тук говорим за миризма, която не е много подходяща за офис обстановка. Абсолютно. Но като цяло, ние твърдо бихме му поставили оценка 9. 9, може би заради високата цена. Знаете, Килиан не се намира лесно на някакви добри оферти, но определено парфюма си заслужава. Подходящ е точно за сезонът, който те първа предстои есен-зима. И наистина, както каза Дилян, всъщност беше
изненадата за есента за нас. Надявам се и вие да го пробвате и да кажете мнение в коментарите. От мен, Дилян. И от мен, Антония. Чао и до нови срещи.